Здравейте и добре дошли на моя YouTube канал. Аз съм Татяна и това ще бъде прогнозата за август за тези от вас, които са родени под знака на Стрелец. Ако това е вашата зодия, ако това е вашия изгряващ или лунен знак, това е вашата прогноза. Както винаги, не забравяйте, това е обща прогноза. Някои ще усетят по-силно влиянието, за които ще говоря, други по-слабо, съвсем нормално е. Много зависи от вашата рождена карта. Всичко зависи от вашата родена карта и начинът, по който се отразява това, за което ще говоря, но все пак тук говорим за тенденция, която ще бъде осезаема от повече хора. Благодаря на всички, които ме подкрепят, на всички, които ме следват, които ще се абонират, на тези от вас, които споделят в коментари какво им се случва и на членовете на моя YouTube канал. Стрелци, за вас месецът ще бъде много важен, много динамичен, тъй като вие сте част от така наречените подвижни знаци или подвижния кръст. И колкото повече планети имате в Стрелец, да речем, вие сте зодия Стрелец, имате Луна в Стрелец или други планети, колкото повече планети имате в Стрелец, особено по средата на Стрелеца, така да се каже, около 15 градус, 17 във втората декада, толкова по-силно ще ви засегне този месец август. В него, в тези влияния има и много положително и също естествено и доста предупреждения ще отправим. Но за какво говоря? Подбрала съм едни хубави, надявам се да ви харесат, летни картини за август. Любимия ми месец е този от цялата година. И за вас, стрелци, ако имате планети и асцендент много на края на Стрелеца, вижте това, което ще кажа и за Козирога също. Да започнем хронологично. В началото на август е новолунието, ето тази луна, тук черната невидимата луна, в знака на тропическия лъв. И тук обръщам внимание на това, което съм направила. Ако някой вас иска да паузира видеото, да види повече за движението на планетите от 1 август до 1 септември, през знаците, тук е тропическия зодиак. Някои аспекти, които съм посочила по-важни, може да паузира и да разгледа, ако желае. Но началото на август се поставя с едно новолуние, нова луна, в знака на лъва. Средните стрелци отново ще усетят повече нейното влияние. Това новолуние е доста добро с неговите аспекти. Вече зависи каква е вашата рождена карта. И много от вас ще могат да уредят документи, пътувания, темата за легални въпроси от всякакъв вид, естествено. Ще имате добра възможност за работа в партньорство и лично, и бизнес партньорство. Някои от вас ще формират такова или ще се върнат към преговори по отношение на това. Тази тема ще бъде много важна и през целия август, но особено в първата му половина. Ще се говори модела, надявам се да направя видео за новолунието в Лъв. Също така за повечето стрелци може да бъде една глътка оптимизъм като цяло, особено за средните стрелци, доста трудно време. Но Юпитер и Марс ще помагат на стрелците, особено Юпитер, и ще им дават повече кураж и ентусиазъм в трудности, в които те преминават. Не е за подценяване. Факта, че ето го тук Сатурн, в четвъртия дом, той носи карма, носи тестове, носи по-негативни, по-трудни преживявания и изисквания за зрялост, за дисциплина, за отговорност, за жертва, така да се каже също, и за поставяне на граници за много стрелци. Говорили сме за това, отделни видеа, други видеа. Но в началото на август имаме това новолуние, то като цяло е положително, особено също и за стрелците. Може тогава да се запознаете, с него ще говорим отделно, да се запознаете с гуру, нов учител да навлезе във вашия живот, да проявявате повече вяра, да посетите някои религиозни храмове, да речем да отидете на пътешествие, да възобновите, Меркурий ще бъде там ретрограден, също и разговор, комуникация относно всякакви законови въпроси във вашия живот, който може да бъде от легализиране на нещо, от документ за къща, от нещо за кредит, няма значение. Това ще се върне. Меркурий е ретрограден от 5 до 29 август в тази част на вашия хороскоп, която има отношение
към връзката с институциите, към вашите високи цели, разговори с хора на високи позиции. Не се очудвайте, ако трябва да уредите нещо през този месец, да се върнете към предишни документи, да търсите, към предишни решения, а, към предишни дори интервюта, към предишни приложения за работа или за различна позиция. При някой от вас, а, може би, освен ако не сте самонаети, но може да има и промени в ръководството, да видите такива понякога и неразбори смени в позициите на хората над вас, а също за хората, които вземат по-висока позиция, у стрелците този месец и Меркурий е ретрограден там. И след това, между другото, ще продължи известно време през септември, тъй като и на Меркурий му предстои да направи една позиция с Сатурн, но ще има по-продължителен период на понякога неяснота, на пообъркана комуникация и на ревизия на предишни решения или пък ваши идеи относно позиция, която заемате. Но повече от това, повече конкретна позиция за някои стрелци, които са в по-важен период в живота си, е и по отношение на вашите цели в живота ви. Какво място искате да вземате в обществото? Приличате се до 20 степен с скорпионите. Какви са вашите цели, как искате да ви виждат хората, какво да правите, какви да са вашите кариерни, наистина кариерни цели, но не само за кариера. Вашия път отново също така в живота. При някой от вас наистина сериозна е темата, която поставя. За много от вас ще бъдете стимулирани също от другите хора, като понякога ще се случва малко прекалено чак стимула. Може би ще искате повече време да останете насаме, да решите сами. Също така бъдете внимателни при всякаква работа с институции, хора на високи позиции, организация, особено около пълнолунието, около 18. Прекалено много, супер много събития има точно около 18 август, когато на всичкото отгоре е и пълнолунието. Тогава Меркурий е ретрограден, той ще бъде точно среща му с Слънцето тогава в този 9-10 дом. Бъдете изрядни, ако трябва да представите някакви документи, бъдете изрядни в работата си и при различни проверки също. Някои ще ревизират вижданията си, естествено. Виждането си по отношение на нещо, на живота, на нещо в живота ви. Вярванията си по отношение на нещо. Концепцията за живота дори. За някой е много важно. Как трябва да вървят нещата, в какво вярвате, в какво не вярвате вече. Важен месец ще бъде за това. И може би това е един от най-важните влияния. Друго около средата на месеца, най-вече, то си бълбука от началото, но е именно този голям Тао квадрат. И Марс се присъединява към Юпитер, който вече е в Близнаци, затова е отделно видео. Прави един точен квадрат на Сатурн, 19 август. Венера тук в същото време, опозиция на Сатурн. На някои от стрелците им предстоят работа в дома. Ремонти, например, всякакви такива домашни неща. Венера е горе, позира Сатурн, много от вас искат да променят домашното си положение и заради това да имат по-добър имидж сред хората. И, абсолютно. Или просто защото на вас ви се иска, подтикнати сте от другите хора. Може да уредите, това, което казах за финансовите и легалните въпроси, може да уредите доста добре и през този месец, но около средата на месеца може да има някои повече пречки и забавения. Неудобства може да донесе средата на месеца за много стрелци, тъй като позицията на Сатурн и Юпитер се активира. За много от вас може да бъде време на добро поставяне на граници в семейството и отношенията с хората. Особено ако имате също и по-малък брат или сестра, тъй като пълнолунието на 18 август се случва тук. Наистина, силна заетост на много хора с стрелец, зоря стрелец, асцендент стрелец, с домашни въпроси също. Могат да се уредят успешно. Има някои неудобства, които този месец ще ви донесе в това отношение. Може да подновите нещо, да ремонтирате, да завършите някаква сделка също, ако ви предстои това, но не забравяйте, че тук трябва да има компромиси,
Тъй като някои от вас ще бъдат под прекалено силното въздействие на другите хора и някой може да иска да поставя твърде много условия в това, което прави. По отношение на цена, по отношение на различни други условия. Тук вече всеки въпрос да намери златната среда, но понякога натиска от партньора е просто прекалено силен за много стрелци. Това ще бъде време и на колаборация с другите хора. И има малко усещане за пречка, за условия, които трябва да преодоляват, за прекалена зависимост от другите хора през този месец. Така че това е доста неудобно. И едно от негативите на месеца. След тази среда на месеца също ще ви покаже и къде са вашите... Извинявам се, може би чувате гласите. Къде са вашите граници? Ще постави такива граници на отношения, които имате с хората. Емоционални граници. Ще отрезви в голяма степен много стрелците. Стрелците, които имат нужда да сверят своята стъпка с другите хора, също ще имат месец, който ще бъде показателен в това отношение. Ще ви покажа къде сте вие и къде сте другите, тъй като има стрелци, които ще видят силен натиск, силен прогрес как да кажа, в техните не само партньори, което може да бъде хубаво, но и техните врагове. Така че тук се сверява часовника, се сверява посоката за много стрелци. Не знам дали мога да го обясня правилно. Може да видите какво правите вие, какво правят другите, къде грешите, къде трябва да наместите вашето поведение. Също по отношение на партньорствата, абсолютно много от вас, които са в подходяща ситуация, може да има преместване в друг дом, годеж, брак или пък със същия успех. При някой може да има една раздяла, развод, но това е много важно време за търсите в това отношение. Не се знае при кого как ще бъде, зависи от вашата рождена карта, но наистина може да има гостуване на партньори. Също може и други хора, между другото, да ви гостуват, не само партньори. Това домашно заемане с домашните дела при някой ще бъде свързано с много гости или визитации. Но да, естествено си Питър в седми дом. И с това ще приключа поне анализа на средата на август. Може да видите, ако сте с партньор, същия бизнес партньор, на къде отива той, на къде ви води, нали, той е тя партньора. Тъй като това ще бъде изключително силно и амбициозно време за тях. Това, което ще кажа за близнаци, ще бъде. И тук ще видите, както често се случва с Юпитер в седми дом, когато е в картата в транзити. Дали другия човек иска да ви вземе с вас или не иска. Със себе си или не иска, по-точно. Тази енергия, ентусиазъм, която виждате в другия човек, ще видите дали как ви се отразява на вас, къде включва той в бъдещето. Затова казвам, за някой ще бъде важно време по отношение на събиране с партньор, а за други може да бъде решаващ момент, в който те да се разделят с него. Венера на опозиция на Сатурн също е много. Нищо не трябва да се пренебрегва. Този месец е много важен за много връзки, включително и за вас, естествено, стрелци. Към края на месеца, вече ден 29 Меркурий става директен. Самата последна седмица имаме много приятни, дори романтичен аспект Венера. Внимавайте тогава с харченето, но като цяло това може да е време, в което напрежението се усеща, че малко поотминава до някъде. Опитайте се да не следвате твърде много другите стрелци, понеже натиска ще е прекалено голям. Възползвате се от възможностите, които може да имате в отношение на репутацията на кариерата си, също на вашата роля в живота, в света, който ще ви предостави месец август. Добро време за премислене на това. Не прибързвайте твърде много, поради аспектите и ретроградността също на Меркурий. Хубаво да си дадете време да отлежат някои неща, някои разговори, някои ваши мисли. Ако може да починете прекрасно, да се позабавлявате също. И вече към края на август, както казах, нещата се
подобряват, в партньорства също, ако има напрежение, в добрите връзки може да се поизговарят нещата. Също така ще имате и към края на август и добра възможност не само за понормализиране на нещата, но също така и за добри трансформации, добри събития, привличане на добри партньори и малко повече, така да се каже, облегчение. Има много положителни и предизвикателни страни месец август. Те първо ни предстои да видим какво ще се случи наистина, тъй като тук се пак анализирам и предполагам. Благодаря ви, стрелци, желая ви хубав август и се възползвате на максимум.